Твой ден продължава пети ден протести на енергетиците. Остават блокадите на магистралите Тракия и Струма. Поглеждаме сега към нашите колеги Георги Манев, Антон Чавдаров. Първо към Жоро Манев, който е на магистрала Тракия. Жоро, здравей! Блокадата остава. Доколкото разбрах обаче, тръгват протестиращи да се срещат с властта тук в София. Разкажи ни какво се случва към този час. Здравейте от автомагистрала Тракия. И да, представители на протеста тук на автомагистрала Тракия рано тази сутрин се отправиха към София. Преди това обаче нека да съобщим, вчера късно вечерта представители на двата синдиката се събраха тук и обявиха, че има покана от парламентарно представените партии за среща в Народното събрание. Те обаче попитаха протестиращите да отидат или не на тази среща. Гласувано им бе доверие, като преди това те обобщиха своите искания в 6 точки. Ще се опитам да кажа част от тях по-важните, може би, макар че всички са по-важни. Изграждане на механизъм за работа на въглищните централи, приемане на енергиен план на държавата до 2050 година, отмяна на енергийните битови потребители, пазара на либерализацията на битовите потребители у нас, като това може да стане едва когато в България се стигнат средноевропейските нива на енергийна бедност, искане на прозрачност при инвестициите, при работата на териториалния план и много други. Така или иначе, рамката е ясна. Получиха кредит на доверие представителите на синдикатите и се отправиха към София. Това обаче, което те заявиха, че не искат разговори с министри от кабинета Денков, тъй като това, което обясниха, е, че министрите идват, заминават си, обещават, но към този момент опита на енергетиците е, че нищо от това, от което са обещали, не се е сбъднало. Затова те настояват да разговарят с всички парламентарно представители партии. Така, само един въпрос. Какви са очакванията ви от срещата, която буквално след няколко часа започва? Очакването от срещата са да се води конструктивен диалог и да има успех в това начинание. Всички ги чакаме и ще се радваме да се води конструктивен диалог, да има разбирателство. Диалога ражда истина. Така, говорихме се, че може би редно и ще бъде правилно, ако след тази среща и представители на партиите дойдат тук. Очаквате ли това да се случи обаче? Да ви кажа, въпросително. Благодаря ви. Остава на доверието към политиците. Нещо, което многократно през тези 5 дни коментираха хората, но сега те дадаха кредит на доверие. Очакваме резултатите, може би през днешния ден. Автомагистрала Тракия остава затворена. Жоро, благодарим ти за тази информация в ефира на